В стремежа си да спестим пари, не трябва да забравяме приказката "ефтиното излиза скъпо". Когато стане въпрос за инвестиция в отоплителната инсталация, това е инвестиция във вашето бъдеще. Често обаче много хора се насочват към така наречената правена термопомпа. На пръв поглед това изглежда добра идея, но всъщност води след себе си сериозни проблеми, разочарования и пари хвърлени на вятъра. В тези случаи този, който се е ангажирал да ви направи подобна система, използва закупени на ниска цена стари, а понякога, но рядко нови външни тела на обикновен климатик, като преработва устройството. Само че се получава неефективен уред, при който голяма част от топлината се губи, което намалява значително ефективността. В този случай уред, който е предназначен да затопля въздух, се използва да затопля вода. И това води до сметки, които са от 4 до 8 пъти по-големи от нормална термопомпа. Такива системи реално в повечето случаи нямат гаранция, което означава, че при дефект или повреда всички разходи са за ваша сметка. Монтажът често се извършва от неопитни и неквалифицирани лица. Непрофесионалното размеряване води до ниска ефективност и невъзможност за отопление при ниски външни температури. В резултат на лошата ефективност и непрестанната работа на ръба на възможностите си, правената термопомпа води след себе си прекалено високи месечни сметки и често до студени помещения. Предимствата на високоефективната термопомпа включват гаранция и сигурност, сертифициран монтаж от професионалисти, висока ефективност с ниски месечни сметки и дълъг живот на системата, гарантиран от професионален монтаж и използването на уред, произведен именно за целта, за която се продава. Изборът на качествена термопомпа с професионален монтаж може да струва повече първоначално, но в дългосрочен план се отплаща с надежност, комфорт и ниски месечни сметки. Свържи се с нас за безплатна консултация на generics-gas.com и направи сигурна крачка към ефективност и надежно отопление.